Искате ли да ви покажа как можете да залепите балон до стената? Да, просто и така. Така. Сега ще ви обясня как можете да го постигнете. За да залепите балона за стената, трябва да постигнете статично електричество, което може да се получи много лесно при допира на балон с козината на котката. Когато направите така, ще стукате произведе статично електричество, което също издига козината на котката нагоре. Това се получава, защото балонът и козината произвеждат реакция, която предизвиква електричество. Ето, можете да го разтъркате и да го залепите върху всякакви повърхности. Върху стената, както показах преди малко. Можете да го залепите дори някъде по-високо. Тук примерно. Балонът отново ще се задържи. Благодаря ви за гледането!